Дами и господа, отново сме тук и пак играем Skywars, защото поредния клип се хареса на другите. След като го качих, веднага се хареса и затова пак ще играем, поне се хареса и да започваме. Предполагам вече знаете, този път ще има IP в описанието. Най-накрая го запомних. Почваме ли? Почваме. Нищо не виждам. Добре, 4 тимари сме, срещу другите 3. Мисля, че ще е лесно да победим. Определено ще е лесно, защото още сега ми се паднаха яки айтъмки, като изключим кирката, която прави 2 атак демидж, а с броя сигурно е половин атак демидж. Половин сърце... Абе, сванах ти. Диамантен честплейт и дървен меч, това е по-хубаво, особено диамантен честплейт. Пак лак. Той как грабнал честплейтчето ми. Защо ми го връщаш? Ама, тук. Не ми трябва тия работи. Невидимост и пак няма да стане. Абе, тъпам! Изел му тук. Много ги мразя тя. Значи, много ги мразя. Махни се от пътя ми! Много ги мразя те, дето ни тролват. Убиват се отборниците, след това и те умират, защото там има тимари. Спокойно, аз съм като тебе да ти чупя блоковете. Просто тък. Тъпане мой. Нека тъпаните бъдат с теб. Ето тук. Леко. Ето така. Някой да го убия? Никой. Знам, че може да ви свети от една страна. Съжалявам. Това е заради това да я снимам. Да. Сигурно сванахте, не знам. Някой. Чу. Вземи той. Така. Той лепна. Вау. Сега ще трябва да се справям. Някой. Той. Добре, това беше той. Да знаем. Мечката е нашия герой. Сила, вече има такава, имам и такова. Блокчета няма да откажа и да се кача най-горе. За най-горния чест. Къде е той? Ето го. Били се отворил. Мерси. Отново безполезен. Отново ще съм с дървен меч. Което адски много ме радва. Какво правиш по дяволите? Добре. Само внимавай да не фейлиш. Ти моя, окей. Смятам, че нямат шанс. Браво, той метна Ендър Перла, пак аз нямам нищо. Колко яко. Трябва ти да помогна. Он има Иро меч. Бързо. Че ще умре моя съотборник, изпитова. Така. Не, те се бият. Така, докато се бият. Моя ли падна? Не. Ние спечелихме. Явно трябва да имам вяра в мечките. Благодаря ви, мечки. Нека мечките бъдат с вас. Извинете, че говоря малко странно, просто съм леко болна. Ето го. Миси! Добре, пак това мап. Следващите Skywars или Survival Games ще бъдат в някой друг сървър, може би. И знам, че пак не виждате какво ми се падало, затова аз ще казвам Iron Sword, диамантен гащи, хелмет. Имам Diamond Helmet, това не ми трябва. Отвори се пак. Това, лък.
риба, стъкло, вече имам такова и скорост. Бум! Как ще я да се хвърля като изрод? Хубавото на скоростта тук е, че двойно по-бързо се строи, другите може би със своя лък. По-трудно ще ви оцелят. Може. Ау! И така. Сила няма да откажа. Това няма да откажа. Блокчета няма да откажа. Имам същите. Честплейт. Миси. Някой? Окей, няма никой. И така следва глупавото, но опасно правене на тъпа, но опасна платформа. И така почти свърши играта. Блокчета и риба са падна. Може ли да се отвориш? Мерси, пълни буклуци. По-добре да изпия това. Някой е тук? Ти ли? Абе, ела тук, бе. А, така. Кой? И аз имам лък. И аз имам лък. И аз имам лък. Ама ти беше от моя тим. Защо? Мале, ти са много. А така? Ендърмен и мечка са бият. Защо лаги толкова, не знам. Улюлюлю! Ха-ха! Аз съм про! Така да изхвърлим бокуци. Той. Ой, жаба! Ух, мали, каква стресна. И така, остана последните да изчакаме. Последните желащи да умрет. По-хубав честплейт. Миси. Нави малко пръст. Така. И сме готови да умрем. Ето го там. Последния. И така ще отидем, ще го прибием. И ще празнуваме с водка. Сега ако не ни бъдне. Не. Трябва възможно най-бързо да отидем там. За да го прибием. О, деба! Това беше много лошо. Защо си лошо? Невидимост. Невидим! Защо? Невидима ли съм? Yes. Кой там? Ама той не видим. Ах ти. Вярвам на тебе. Аз съм по-силна, ама. Така. Ох бе! Тъпан. Ти си най-тъпия тъпан. Къде е той? Слай си бронята, мерси. Сята виждам. Къде отиди? Айде, излез. Ела, писо. Така, това ще е от... Така. Това ще е от този клип. И абонирайте се, харесайте видеоклипа и до скоро. Надявам се да ви е харесал как по най-тъпия начин умрях. И до скоро.